Здравейте, аз съм Станко и имам 4 котки и ето че първото ни голямо постижение на канала е факт. Станахме 50 000 котки, затова тук сме събрали целият екип на 4 котки. Аз, Тони и Кърми, за да отбележиме този светъл повод. Защото все пак това е само първата стъпка, ние се борим да станем и 100 000, нали? Точно така, вкарваме доста работа последните месеци и можем да кажем, че сме доста изненадани от резултатите, които постигаме. И браво, продължавайте все така да се абонирате и продължаваме напред заедно. Много ясно, защото както сме били контроли, били сме и таксиметрови, верно може да станем полицаи както искате, обаче то си трябва полицейска униформа, която все още нямаме. Но какво имаме? Имаме си вече зелен екран. Така че скоро време, ако пожелаете и ако ние пожелаваме, което е по-важно, бихме могли пак да си правим видеа както в стария канал Top of the Tops. А кога ще говорим за Top of the Tops? Още не е ясно, но естествено, че ще стане това. Все пак дръжте течение какво се случва с канала. Много ви благодарим, че сте 50 000. Искаме да станем 60 000. До тогава, ако искате в знак за благодарност, ще ви дадем някакви награди, ще направим Q&A. Какво ще може? Абсолютно, ние всъщност до 100 000 очакваме да направим не само Q&A, ние ще направим мърч, стикери, ще ви раздадем много готини неща, награди. Ще има и лайв. Скоро време, както вече забелязахте, говорихме за историята на канал 4 котки, разказахме ви за Шелби. Естествено, че трябва да очаквате епизоди за Крисче, Джес и Черни. И не само. И за Тони ще отидем в Търговище да видите откъде е тръгнал той, къде е намерил първата си камера, не е в пясъчника. И така нататък. Ще има доста интересни факти, за да разберете, аджиба, ние нормални хора ли сме извън кадър, или това всъщност не е роля, ние сме тотални психопати. Бяхме в Берлин, планираме и други дестинации, но все още не знаем какви, ама все пак не се надявайте, че бихме могли, имаме възможност всяка седмица да ходим до Словения, Армения и Азербайджан. Това не е Евровизия. И да знаете, че по принцип ние не го правим за вас, а си го правим за нас да се забавляваме, но много ни е год, когато и вие го правите, така че имайте предвид, че не всяко ваше желание би могло да бъде изпълнено. Ние не сме магазинери, ние сме хора като вас, които си правят кефа. Значи вие видяхте, че преди една седмица запознахме с No Thanks. Той беше много готин пич и каза да направим нещо заедно. Така че ако измислите някаква тема, ние предложете в коментарите, за да направим. Обаче не само това, а и ни кажете и с кои други български влогъри би било забавно да се сблъскаме и колаборираме. По-хубаво е да са мацки, предлагайте мацки, все пак нямам нужда от мъже. Ако се сетите за красива българска влогърка, дори да е неадекватна, на нас не ни прави проблем, ние сме по-неадекватни. Предлагайте отдолу, ще намериме, издириме, вие също бихте могли да ни помогнете и така продължаваме напред. Айде, изключвай го, ще падне батерията след малко. До утре! Здравейте хора! Станам от 50 000! Скоро време, значи преди от време гледам в това екран. После накрая съм кривоглед, нали? Не, защото не искам. Не, аз трябва, дай почвам от начало.